Трети ден жителите на Сопот нямат нормално водоснабдяване в града. Поради липсата на питейна вода през изминалите дни бе преустановен и производствения процес във ВМЗ Сопот. От ВИК Карлово казаха, че причината за нормалното водозахранване се дължи на множеството от аварии, които са възникнали по напорен водопровод, както и липсата на достатъчно количество вода във водоемите. Заради проблема с водоснабдяването, местните хора са принудени да ходят по няколко пъти на ден до градските чешми, за да си налеят вода. Наливаме си туби, топлям си вода и така. Но мивки ще са ни пълни, само успяваме да се окъпим децата. Де да знам какво ще правим? Без вода мой ли? Както без ляп не мой, така и без вода не мой. Изобщо не е приятно, туалет на малки деца няма вода. Трябва да чакаме да стане 12 часа да дойде вода да се изкъпа. От ВИК Карлово посочиха, че четирите аварии по водопровода вече са отстранени, но нормалното водозахранване в града зависи и от количествата, които черпи за производствения процес ВМЗ. Оговорили сме се с тях, че ще се възстанови подаването на Сопот и след това вече ще бъде подавано към завода. Директорът на ВМЗ каза, че очакванията са до неделя да бъде възстановено нормалното водоснабдяване на града и на предприятието. Кметът на Сопот е разпоредил общината да бъде информирана за предстоящи спирания на водата. Проверих, водоподаването е нормализирано на територията на общината. Твърде е възможно в по-високите части на града все още да нямат вода, но се надявам да дойде. Значи по информация на ВИК, тъй като всички ние си плащаме водата във ВИК, не сте само вие хората, които нямате вода, включително и аз нямам вода, аз също си плащам водата във ВИК, както всички останали са граждани, но въпросът е, че ние плащаме една от най-скъпите води в Пловдивска област. Се случи така, че тук няколко дни назря голям проблем с това безводие. Сега нормално е, нали, летен период, в който знаете, че в община Сопот водата, източниците на вода са по два различни подхода. Единият е по гравитачен път, другият е чрез помпената станция в Московец. Така или иначе, те се стопанисват от ВИК и аз считам, че това е проблем, който трябва да бъде разрешен от ВИК. За мен е така ненормално поведението служители на ВМЗ да стопанисват, ако мога така да се изразя, или да се разпореждат с имот собственост на ВИК, но считам, че това е отговор, който трябва да ви го дадат други институции. Пак казвам, проблема не е в община Сопот, въпреки, нали, всичките атаки към общината, нали, основни упреци към общината за това безводие, но смятам, че всеки един човек трябва да си еде равносметка, да влезе в положение. Знам, че така не е добре за никое семейство да няма вода в къщи, но в края на краища летен сезон сме и се надявам скоро да има благополучна развръзка. Всички сте запознати с писмото, което дойде преди минути от ВМЗ към мен, с което не ли ни уведомяват, че до няколко дни там поради различни аварии ще бъде възстановено водоподаването в нормалните режими. Тоест, поради ВМЗ причината са аварии? Според ВМЗ това причината. Пак казвам, надявам се всички институции да си гледат работа както трябва, за да не създаваме такива предпоставки за дискомфорт на нашите съграждани. Имате ли уверение кога ще бъде възстановено нормалното водоподаване към всички ВИК домакинства? Да, според директора на ВМЗ до неделя. До тогава обаче може да има проблеми, например, и в утрешния ден и в следващия. Да, най-вероятно именно може да има пак някакви спирания на водата, тъй като не работят всички помпи, бавно става захранването на основния водоем, водосборът, който е над града, в Боровата гора. Има ли ги тези проблеми като цяло пред общината от дълги години насам и от минали и по-минали години, доколкото знаем, се получава и заради безводието, нали така, което е поради сезона, липсата на дъждове? Абсолютно, липсата на дъждове. Ами, поне като жител на тази община, все пак съм кмет от 2 години, да, наблюдавал съм го дългосрочно този проблем, могат и другите граждани да го потвърдат, най-вероятно го е имало. Да, но в момента говорим за аварии и за липса на количества, които са може в момента според ВМЗ и според ВИК, това са основните проблеми. Днеска сме и коментирали отново проблемите с тях. Надявам се
да бъдат разрешени до неделя в... Последен въпрос имам. Ще изисквате ли някакъв график? Хората казват, много молим, поне от до, когато няма да имаме в различните части на Сопот. Може да се направи, господин Дойнов, някакъв график и да ги информирате хората? Това им е на тях много голяма болка. Абсолютно съм разпоредил и на ВМЗ, и на ВИК, за да не се получава такъв развален телефон, което е основната грешка в тези дни, че нямаше информация, нали? Спира се водата, аз почвам да звъна на ВИК, почвам да звъна на ВМЗ. Едните казват един час, другите казват друг час. Нали? Затова моля институциите и ВИК, и ВМЗ, както го направиха преди малко с това писмо, което ми изпратиха, нека да бъдат толерантни и когато спират водата, нали, да ни уведомяват, за да знаят и гражданите, ние от своя страна своевременно да ги информираме и да знаят кога ще има вода и кога няма да има. В социалните мрежи жителите на Сопот коментират, че ако в най-скоро време проблемът не бъде решен, са готови да протестират.